Това е Стоян България, заместник генерален директор Сердика, съкратиха и замина още тогава и не са бъде. Това е над 300 човека ще има. Над 300 човека. На чужбина, от половината по чужбина. Обаче тук е 160-170 избирателите. Тук е Клинца в момента, повече са иначе по Клинца. Ами най-къде 250 човека гаранция. Да знаеш. Еми тук има един, двама едри такива, които са над 15, има по 7-8 и други са по някъде 34 си правили. Това ще не го отдавай, това да не е. Ти ли?